така, здравейте, драги зрители, в новото ми видео. Изключително много се радвам, че достигнахме 2000 абоната и по този повод реших да направя giveaway, с който да се почерпя. Казвам, мое здраве, че се труда. Наградата е 100 лева. За да участвате, абонирайте се задължително за канала, коментирайте с участвам и след това напишете някой въпрос, който бихте искали да ми зададете и споделете с приятели. Теглим поверителите на 21 септември в моя TikTok профил на живо за вас и само заради вас. Добрайте, бе. Те може да си мислиш за Дядо Коледа. Мислите, по някой път стават реалност. Така ли? Ама аз послушан ли съм тази година? Нека ви да помисля да го е. Мисля, че не да го. Как не, бе? Добре, какво искаш за Коледа? Айде от мене да мине. Една песен, моля, аз искам една песен. Само да Коя? го видиш. Коя? Която ти е на сърце на теб? Какъв стил? Стръв. Are you sure about that? Какво направи ти, бе? Не, Вая, аз ако мога. бе. изфириш, брат. А? Вая, ако мога да изфириш нещо с Стръв. Коя? Няма значение. Шаулич ли искаш? Кажи ми. Нещо където до Коледа не може да свири, Много си луд. Мерси, бат. Нещо друго. Сега имаме една. Ако изсвират кючек, вие ще станете ли да го изиграете? Искам да ти донейтна. Бате, мани това до нейдва. Сме живи и здрави. Абе, искам да ти донейтна. Нека и аз бих ти пратил също гифт. Бе, брат, да сме живи и здрави. Скоро почвам Не, благотворителни. бе, аз Така, за хубаво, за доброто настроение, дет пресъздава. държа да ти донейтна, ако ми даде. Брат, Ами добре, нали си в TikTok? Или не в си? TikTok, бе. Последвай ме в TikTok, брат, да сме живи и здрави. Мани, Ама аз в TikTok мисля, че се следвам. сме живи и здрави. Бъдете живи и здрави. И най-важното, Как си в TikTok, бе? Как си в TikTok? DJ Лазар. Бата, няма ти обяснявам от този костюм, това сауна. Оде до Коледа, не е му лесно с този костюм, вервай ми. Аз ти вярвам. Същия, да. Що не стримаш тук, бе? Ще почна скоро, ама благотворителни за деца, примерно, които нямат семейства. Това е най-добро. То ми писна да гледам просеци в TikTok, където просят за пари. Тук като цяло в нашата държава всички вече са станали просици. Но не и аз. Все още. Здравейте. О, Здравейте, чакай, че не те видях тебе отзад, извинявай. Какво ще ни изпълниш? Каквото решите да ви изпълня. Кажи жанр. първо. Аз свиря всичко, като жанр. Аз съм музикална курва. Но не и по принцип, който е по-добре. Браво, чаткаш. Тъй, Към. искам нещо на совка. Добре. Само секунда. Ти си първият човек, който виждам да играе кючек на балада. Аз мога и на Пантера да играя кючек, моля та. Нещо Много ми- на английски знаеш ли? Някоя английска песен. Предложи. То сега аз как да се... Искаш да те разчувстваме? Искаш да плачем ли? Да ревем заедно ли? Actually, да, искам нещо такова. Да видим колко Ма с знам някакви песни. мейнстрим. Да, с някакви пет знаем. Дух ли ви главата достатъчно? Браво. Искаш ли аз да надуя твоята? Кое? Кое точно? О, Защото шит. аз имам и канал. Бъди точно. Е, смисъл, Малък че е, пея но по върши принцип. работа. Искай да ти посвиря. Това е. Като Титаник, ама без кораба. Знаеш какво искам? Знаеш какво? Докато свиря ти реагирай, все едно сме в Титаник, после ще го монтирам, ще стане красиво. Айде. Опа, Уникално. Браво. Днешната тема е: кое е най-извъртеното нещо, което сте правили? Това не го коментирам. Това няма да го коментираме. Добре, нека коментираме все пак нещо. Дай го направим, каквото и да е.
Кажи нещо, разкажи. Не. Не бе, виж, някой е не толкова нещо нормално. Хора сме. Извратено, ама нормално. Е извъртено, но не чак толкова извъртено. Ние сме всичко или нищо. Разбирам. Не питай, защото... Не. Като напогледнеш така, какво е, те не мислиш, че сме правилни. Не мисля, че е добре да го казвам. Нека, виж, Кажи. моята субективна преценка нека си остане субективна. Моля те, кажи. Не бих Как искал. като напоглед? Искаш да си говориме мръсно, нали? Искаш? Ама не можеш, защото все пак... Не го казах. Да ти кажа, знаеш кое е лошо? Лора ми е повече тип, но като ти си по-разговорлива, по-мало си говорим с тебе. По принцип така правим, тя ма взима на срещите и аз да говоря, ние да я гледат. Еми, сме модерно тройно семейство. Виж сега, ние с тебе ще се разберем, защото аз съм певица. Спей ми нещо. За Skyfall на Adele, моля те, много добре го пишеш. Ще кринжна има боли гърлото ми. Добре, кажи му Моля те, да свири виж, не нещо, кринжвай. докато Направи го заради свири хората. нещо, да Защото пееш. има хора, които оценяват тия неща. Кажи му да ти свири нещо и пей с него просто. Искаш и на Nokia. Той ще се разминава, аз си мисля. Аз ще се разминава, това е вярно. Та-да-тън. Значи, само ако искаш една идейка по-бързичко, че ми пада батерията на звуковата карта и след малко приключих. Я пей бързо, но започни. When the sky falls, when we crumble, we will stand tall, face it all, together let the sky fall. Да, whatever. Кринж! Не, ако трябва да съм честен, факт. Искаш ли сега да ти изпея с нещо? Добре. Дай бързичко. Стари дядо, огън пасе. Сечих се какво да му изпея. Какво ще Добре, пееш? давай. Как беше? Събрали се във вършец, столченички за медец. Тико беше, айде, опа! Мами младши, Койте мама на тика, койте мама. Ева, уникална сила. Не, чакай, ти не си Лора. Ти как се казваш? Това е Диана. Диана? Габровска? Не! Добре, чакай. Обърках се. Айде, че се протакахме много. Верно е. 10 минути Нека отделих пича. за вас. Обичам ви. Чакай, Имате само да те питам къде може да се намерим. в YouTube DJ Лазаров. Обичам ви. Чао. Теб. Теб те знам, бе, момче! Дали бе, брат, откъде? Теб те знам, бе, аз съм абониран за тебе! Дали бе? Да, бе! Откъде? Кой съм? Не ти помня, ти обаче един приятел те показа, вика, че много яко свириш и помня, имаше едно видео пак тук в момента и свиреше Меди. Така е, брат. За жалост или за радост, хората искат една и съща песен, на един и същи изпълнител и не е много разнообразно. Коя беше на Меди обаче? Тая... Не мога, брат! Не мога, брат! Много си добър, бе! Благодаря ти, брат, си жив и здрав. Откъде си? От Пазарджик, ти откъде си? Мали, оттам е бившата ми приятелка. Ау, не дей, бе, от Пазарджик и гуши не си взиме. Не бе, хубави са, ама разделих ми се. Много яки тато си имаш, братле. Благодаря ти, брат. сега, Ти имаш като се това е гледам- много готино, това как минава, така се върти. Да, и аз имам един за сега. Ама един като за 100, брат, готин. Ева. Как болеше. Композицията е много виж. Много важна е композицията. Не е важно да Ръката сложиш хиляда. дясната не мърда, аз целия играя отляво. Нали? Това е Много логично. много Това е логично. Знаеш какъв е въпросът на днешния ми клип? Струва ли си нашето българско Черноморие за почивка? Абсолютно, да, що не. Ами, четох едно много болезнено проучване, че хората масово избират Гърция, Испания, Турция, но не и България. Може, не знам, той аз няколко приятеля имам, дето искат към Гърция да ходят за море. Защо Аз е ще ходя това? във Варна, реално. Не Във знам. Варна си е топ. Какво мислиш? знам, Защо е реално. това явление? Не знам, нямам си на представа цени ли, да я знам. И аз не мисля, че е много скъпо. Не знам, не мога да направя така сравнение, тъй като смятам, че тук си е на една нормална цена. Аз съм много запознат, обаче на мен аз като ходя не ми излиза много скъпо. В смисъл аз отивам с 300 лева сигурно и съм ай ляк. А спането? О, аз имам приятели там.
Брат, ти си еляка, ама сложи 1000 лева за спането, айде. 1000 лева ти. Да, цяла заплата. Какво? После хляб и сол ще ям. Не става. Ама зависи като цяло къде спиш. В смисъл, зависи хотела. Абе, гледах едно предаване на един мой познат Лил Пими. Знаеш ли Лил Пими, брат? Лил Пими е легенда. Ония ден му гледах влога там, защото аз обичам много. Сядам, хапвам и си пускам Лил Пими. Това ми е традицията в живота. И гледам на някъде, беше в някакъв хотел, мисля, че в Слънчев бряг, ако не се лъжа, или на Златни пясъци. И хотела беше, все едно съм в Дагестан, брат, при Хабиб Нурмагомедов. Не беше ли в Царево? Не беше ли в Царево? Може и в Царево, не знам, не помня. Първият клип, ти гледа ли го? И аз го гледах, обаче не помня точно къде беше, верно. Ти видя ли хотела, брат, като показа гледката, все едно си в Дагестан на тренировка при Хабиб Нурмагомедов? Да, бе, човек. С едни решетки отстрани, някакво супер странно. Те, защото знаят, че Пимито ще ходи там и викат да сложат решетки да не избяга. Че той е много див. Представиш си, брат, събуждаш се някакъв в хотела или Пими до тебе. И си фристайлва до тебе, разбираш? Не ме кара да си представя такива работи, брат. Не, това не е толкова крипи, бе. Това по-скоро е Евала. Знаеш кое не мога да разбера? Защо хора като Лил Пими, Суджука, оня Лил Капили там... Капили боса, той е тук до нас. Не мога да разбера защо такива стават известни, брат. Верно, смешно ми е като пее на гръцки, нали, на неговия си гръцки. Обаче не мога да разбера, ние много простяхме, бе. Реално да, то тук с тъпотия се пробива. С друго не мога. Разбирам те, ама примерно не мога да разбера защо клип на ония Суджука има 40 000 лайка, а клип примерно на Никола Цолов, дето е във Формула 3, мисля, че беше, дето сега живот и здраве ще стане Формула 1. Няма. Това не мога да го разбера. Верно, че ония не пее на гръцки и там няма такъв корем, нали, ама ни прославя държавата, брат. Да, аз ако излезна и питам някой, кой е Никола Цолов, абсолютно никой нищо няма ми кара. За жалост, но всички знаят Суджука кой е. Суджука, да. Здравейте. Здрасти. Какво правите? Седим в празно даскало. В празно даскало? Да. Евала, значи пак учите, предполагам. Да. Аз не уча, аз просто свиря. Дай да чуем нещо. Каква музика вие слушате? Метал. Слушам всичко, но главно метал. Да. Слушаш метал? Да. Добре. Евала. Благодаря ви. Радвам се, че ми харесват нещата, да преместят този чат е тук. Така, вие откъде сте? Аз съм от Шумен, тя от София. Намерихте ли пумата в Шумен? Оказа се, че има една бременна и все още е горе на паметника, пък другата някъде е избягала. Да. Сериозно? Да. А вие виждали ли сте? Аз лично не, но има минявери, които я бяха видяли. Ама те били ли са на нещо, като се я виждали? Не, заставаш на едно място и тя просто си подминава. Значи не е интересна пума. Пумата реално е била в домашни условия и един, който е... Домашен зоопарк, буквално. Не баш, но един е гледал една женска пума и точно тази, която е уж първата е избягала, то преди това е имало още една, която декември или ноември е избягала и точно тая е бременната. И в момента аз се надявам да има малки пуми, които да обитават платото, защото искам да се взема една. Това е била цяла сага с тия пуми. Между другото, така е. Аз онзи ден ходих минавах около Шумен и ме беше страх, минавайки. Те са френдли. Има две неща в този живот, от които ме е страх. Едното е пумата, другото е червенокоси момичета. За жалост... Не, виж сега. Аз не съм лош човек, не съм страшна, приятелите ми казват друго, но аз не го мисля. А приятелят ти какво казва? Тя си е супер миличка. Приятел нямам. Защо нямаш приятел? Защото наскоро се излезнах от връзка. Защо излезнах наскоро? Заради лични причини. Колко са лични? Много лични. Сокол бъс, обичам този гъс на Йовко Тихо. Сокол бъс. Да. Алхамдулилlah. Хабиб, алхамдулилlah. Да. Чак лични? Чак лични, да. Той беше лош, нали? Не те уважаваше. Не бих казала, смисъл Пича е много готин, все още съм в добри отношения с него, но не сме заедно. Но не ти даваше отношението, което имаш нужда, нали? Да кажем, да знам, стримваш ли някъде, какво ще? Абе, пробвам се. Сериозно? Не бе, спокойно. Спокойно. Не ми харесва това. Къде се стримваш? В TikTok. Обаче това, че стримвам, не трябва да ти пречи да изразиш твоите чувства
емоции и да излезеш тази мъка. Аз винаги бих те разбрал без значение дали ни гледат хора. Не, виж сега. Бих ти казала, че човекът е много готин. Аз нямам нищо лошо към него. Аз много си го, нали, много си ми е на сърце този човек. Просто аз така се наложи просто, че трябваше да се разделим. Ти харесваш хората, които свирят метал, нали? Не! Пък той не можеше да ти свири. Той и вие затова се разделихте. Не бе, ние двамата слушаме това. Той даже слуша, на моменти той слуша даже по-тежко от мене. Значи е твърде тежко. Виж, разбери ме, ти имаш нужда от човек, който да ти свири както метал, така и нещо да те разчувства, да те разтопи. Аз слушам всичко, така че нямам никакъв проблем. И мазни кючеци ли слушаш? И мазни кючеци. Мое да играя кючеци. Така е. Сега ако си свири кючек, ще изиграеш. Няма да изиграя. Гадно. Уважавам себе си. Гадно, бе. Уважавам себе си, някой не звъни. Уважавам себе си и няма да го направя. Ми беше приятно. И на нас би беше много приятно. И на нас беше много приятно. Ева, за това, че свириш метал. Всичко това. Благодаря ви. Айде. I don't know Bulgarian. Sing something. I play piano, I don't sing. I play the guitar. You play guitar? I sing. What genre did you play? Rock, metal. I will try something to impress you, okay? Okay. What do you think? Angus Cloud. Yeah, Angus. My favorite composer of all time is Fiki. Шегувам се. Откъде сте ви? English, това бе. Пробвам се, уча английски. English. Вие откъде сте? Пазарджик. От Пазарджик ми е бившата приятелка. Това е много лошо. Имаш ли китара в тебе? Чай, че аз сега загрявам, че ти ми кажеш, че свириш на китара. Ама е много е късно. Моля ти, свири нещо. Моля. Това е... Не е бас, нали? Не е бас. Не, китара. Моля ти, свири нещо без да е включена. Знам, че можеш. Какво да свира? Каквото решиш. Я пее между другото. Може ли да ми изпееш нещо? Много късно не мога. И добре, ти тихо, няма да викаш, няма да правиш излеве делю хайдутин. Леко. О, да е срам, Моля те. Те само пред приятелки. Добре, аз съм твоя приятел. Ако искаш, ще стана и приятелка. Вече сме модерни, трябва да съм адаптивен. Когато пращам видеото, ние ще отслушим една песен, ще направя видео и ще го пратя. Добре, бе, сега искам една песничка кратка, 2 стихчета. Едно стихче, едно куплетче. Нещо кратко. Дай на мен. Чакай, как започваше Надежда? Искаш Надежда, намеди ли? Айде, аз ще ти помогна, стой. Аз не помня как за... Не, как беше, бе? Да, всеки ми казва, всеки ми казва, спри да я чакаш. Не, това само знам от медиа. Имаш доста хубав глас и пееш, вярвам, ама защо толкова кратко? Това ли заслужих, кажи ми? Добре, не чакай. Нека ти свиря ACDC. Не, как беше, бе? Кажи ми песен някоя друга. На меди ли искаш да е? Ами, да. Добре, ще ти дам някоя по-лесна, айде, негова. Тя вече трябва да я знаеш текста. Никога цвета не ти подарих. Чакай. Никога цвета ти подарих. Бях се помисля за много велик. Беше глуп. Тя пее много рок. Рок? Да. Добре. Как беше една песен, бе? Take me away. Давам ти интрото, ти ще сетиш песента. Металика! Чакай. Това е хубаво. О, ще пускам усилвателя. Пускай усилвателя. Всичко съм виждал, ама момиче китаристи, то българка вече почвам да се влюбвам, сериозно ви казвам. Сериозно ви, само да не си 010, 09, 08, 07 и 06. Оттам натам всичко по-нагоре е нормално. Карат за това. Аз съм без думи, обаче, знаеш какво? Мога ли да си те капарирам, като пораснеш да ми пишеш?
Какво? Смисъл след 2-3 години. 4. Какво? Смисъл след 2-3 години 4 да ми пишеш. Що? Защото става много рано. Някога. Не сиомка сме. Между другото, сега е момента, в който трябва да ви кажа, че съм на лайв в TikTok. Не! Но, хората тук пишат само хубави неща. Ето, настръхнах. Нали? Металика ли ти е любимата банда? Да, не му спира нищо на Рамштайн. Спокойно и аз. Само едва. И Guns N' Roses. Guns N' Roses. Чай да видя кой беше, стой. Те бяха в София, аз им бях на концерта. Нещо такова. Къде отиде, бе? Къде отиде, Сега бе? Guns N' Roses. Можеш ли нещо на... Здрасти. Как си? Добре ти. Записвам предаване, което поздравявам хората в ОМЕ. Така ли? Поне опитвам. Добре. Ти много си ми позната, но не мога да се сетя точно защо. Може би заради баща ми. Ти ли си на DJ Дамян? Същата. Верно. Мгм. Много стабилен човек е DJ Дамян, имаш уникален баща. Благодаря. И как си ти? Не, всъщност, чакай сега, ти не си това момиче, което беше на клипа, ти си сестра и предполагам. Или си с друга прическа. Аз съм. Или си? Аз не мога да те Да. позная, честно, имаш различна коса от предния. Просто защото съм вързана така, не заради друго. И как си? Добре, ти как си? Опитвам се, между другото, да направя нещо готино. Това радва Мгм. хората с музика. Правя нещо различно като поредица. Добре, мога ли да чуя? Можеш да. Назови. Какъв стил. Само да не е нещо на баща ти, защото това вече не мога да го изсвиря на пиано, но всичко друго... Каквото ти дойде, няма значение. Каква музика слушаш ти? Като цяло всякаква. Слушам и чалга, и рап слушам, и народна слушам от време на време, и джаз слушам от време Искаш на ли време. да е нещо супер различно? Добре, Слушаш ли класическа музика? Предполагам. слушам. Сериозно? Да. Браво, много ми хареса. Сериозно? Да. Изключително много се радвам. По принцип, повечето хора се радват на ключеци и начало, като свиря. Не, аз харесвам всякаква музика. Но е нормално да харесваш всякаква музика, тъй като баща ти е музикант и предполагам, че не разничаваш музиката в стиловете. Зависи в какво настроение съм като цяло, от това каква музика слушам. И така като цяло. Интересно ми е, между другото, да ти чуя мнението, смяташ за тази идея, която имам. Интересно е, много ми харесва. Сериозно? Различно е. Би ли казал някой път баща ти да участва с... Примерно, можеш и да го навиеш и баща ти да се включи в този странен проект. Мога да го попитам, обаче е малко трудно, защото той има много работа. И ние сме така. И затова ти казвам, че не знам кога ще пусна епизода. И е много трудно. Мога да се опитам да говоря с него. Щом съм те впечатлила, е добре. Ми хареса. Аз по принцип, класическа музика много трудно мога да си пусна, зависи в какво настроение съм, но повечето пъти или си пускам примерно рап, дали ще е български или примерно английски или руски също става, много ми харесва, защото той баща ми говори руски. Да, знам. Или ще е джаз, което също вече много така често се случва, защото много ми харесва. Между другото, аз говоря перфектно руски, тъй като
Преди време се занимавах професионално с шахмат и имах школа в Русия в едно много елитно училище, там ми преподаваха шах и трябваше да се науча руския. Който не е лош език, между другото. Не е лош език, аз го харесвам. Може да се разбираме с теб на руски за бъдеще, за да не ни разбират. Ай, чао, чао! Чао, чао.